7-годишно дете простреля смъртоносно баща си, неволно, разбира се. Това стана в Пловдив. Бащата е полицай. Случи се в сградата на специализираните полицейски сили. 49-годишен е мъжа. Стана ясно, че и двете деца на загиналия полицай са били в сградата и на мястото. Малко след инцидента вътрешният министър Калин Стоянов поиска оставката на шефа на Пловдивската полиция Георги Чергов. Как се е стигнало до фаталния изстрел? Нормално ли е било оръжието да е заредено? Защо детето е имало достъп до служебното оръжие? Какво се знае до момента? Илиян Велков следи този случай. Здравей! Здравей, Виктор. Точно така, много са въпросите, на които трябва да се даде отговор. На част от тях снощи получихме. Около 17.30 е станал самия инцидент. Това се е случило след тренировка в звеното специализирани полицейски сили в Пловдив. Двете деца на загиналия са били в помещение за почивка. Именно там 7-годишният син на загиналият полицай е взел оръжието на баща си и е възпроизвел изстрел. За съжаление, смъртоносен. Колегите са чули изстрела, влезли са в помещението и са видели детето как държи оръжието. Спокойно са го обезвредили, за съжаление обаче са констатирали смъртта на своя колега. Те са в шок от това, което се е случило. Описват го като опитен инструктор по стрелба с над 10-годишен опит. Съпругата на мъжа е разследваща полицай. Снощи тя също беше на място, беше разпитана, беше разпитано и детето възпроизвело изстрел. Заради този случай вътрешният министър Калин Стоянов поиска оставката на директора на Пловдивската полиция, старши комисар Георги Чергов. Директорът на полицията и окръжният прокурор Вани Христева снощи бяха на мястото на инцидента. Чуйте какво казаха те. По-голямата част от служителите са били в стаята, където се правят разбори. И са дочули изстрел, произведен изстрел от еднострелно оръжие. Излизайки в предверието, където се намират и шкафовете за съхранение на лични вещи, забелязват детето на техния колега да държи в ръцете си пистолет. Извършиха се оглед на место происшествие, разпитват се свидетели, извършен е оглед на живо лице. В присъствието на психолог и майката са извършени необходимите действия с детето. Отделно от това ще предстои изготвянето и на експертизи. При първоначалния оглед, небрежност ли според вас причината и оръжието дали е собственост на загиналия? Такова заключение не се наемам да направя. Това ще се реши вече след приключване на разследването. Но това, което се знае, е, че детето е било тук с баща си за определен период от време и е възникнал този инцидент с огнестрелното оръжие, с което е боравил починалият. Вътрешният министър ли пуска оставката, ще го дадете ли оставката? За инцидента незабавно уведомих министъра на вътрешните работи. Запознал съм го с цялата фактическа обстановка. Да, ние коментирахме и въпроси, свързани с заеманата от мен длъжност. Искам да знаете, че никога не съм се страхувал да поемам отговорност. Министъра на МВР ще бъде в утрешния ден на територията на дирекцията. Аз съм готов да поема отговорност, каквато необходима. Снощи премиерът Главчев също коментира темата. Той изказа съболезнования на семейството на загиналия полицай и съобщи, че днес сутринта се очаква вътрешният министър да посети сградата зад мен. Това е дирекцията на Пловдивската полиция и да стане ясно дали директорът на полицията ще се раздели с поста си. Поне и официална информация от МВР, от ръководството не са доволни и от справянето на директора с войната по пътищата на територията на Пловдив и региона. Градът води статистиката за брой загинали и ранени на пътя. Продължават и сигналите за дрифтове и гонки нощем по пловдивските булеварди. Това е от тук. Илиян Велков, ако има допълнителна нова информация, ще включим нашите екипи от Пловдив по-късно още по тази тема. В Здравей, България! Сега към